Уважаеми дами и господа, когато виждаме някакви ситуации, винаги последен отляво, отясно никой. Защо ли? Масови улици, отляво ли? Пълно са свидетели от това, което съм казал. То е нормално и в политиката, на високо ниво политиците по този начин. Защо съм с тези очила ли? Нека си махне очилата да коментирам нещо. Едни много големи високопоставени срещи в Европейския съюз с лидери, включително и българи. По този начин коментирано. Да коментирам нещо, което е, когато спомена на високо ниво български от тая страна, няма значение на кой булевар, отясно никой. Защо? Защото аз съм край на продължението на темата да уважаваме това, което съм коментирал някога в миналото. Всичко добро!